Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в този дългоочакван епизод на Sims. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, не забравяйте, че може да използвате промокодът HEX19 за 10% на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. А сега, приятно гледане! Оу, този се прибра от работа. И, мале, как му се спи? А, какво стана? Е, това съм аз пред нос. О, не! Приятел? Какво ще кажеш да станеш? Моля ти се! Точно в тази поза не е много дачно да стоиш на улицата. Моля ти се, стани! Сега, ако бех аз завател отзаде и директно. А, ето го стана. Е, та пумбестата, дето е, ще се отдави след малко е женати. Няма, то корема и седи като шамандура, няма да потане. Нека отидем да спим, защото стана наистина лошо. Чакай, не в това легло. Ето в това тука. Намери някакъв фанат. Това дете вече спи от миналия епизод. Не знам кога ще се събуди. По-добре да не става никога. Тази какво прави сега, я да видим. Ще гледа другата как игра на компютъра. Говорят си, тази си спи. Едната игнорира, другата говори. Оу, тя е лайв чат саппорт агент, ето защо седи на компютъра. Това е много яка работа между другото. Плюс че и плащат по 30 долара на час. Окей. Okay. Окей, отивам да работя, това ще е работа ми като пораснам официално. Айде. Тази умърси туалетната, а тази си мечтае да отиде на плаж. Аха, никога, имаме 90 долара. Само ще го сънуваш. Е, може за една нощувка да отиде. Тази оплеска туалетната и сега си я чисти. Добре. Човек, защо всеки заспива където си поиска? Какво става тук? Защото са преуморени и трябва да ги сложиш да спят всички. Няма достатъчно легла за всеки. Ето до тази ще отиде, а така. Събуди се. Да се честно ти казвам, остави детето да страда, подай легото и купи по-голямо за другата жена. Скоро ще имаме пари с Поко. Ма тя другата е презаредена с Поко, виж. Тя е на макс енергия. О, слънцето изгря. Това дете ще стане ли най-накрая? Абе, това да... Ами още малко му остана. То да не е изпаднало в кома. Не знам, може от това ядене, което му даваме. Мечтаеше си да се събуди, видяли. Да види слънцето. Няма да ставаш, ей! Определено е в кома, от такава ранна възраст, това си е пълна трагедия. Това е тъжно, защото е гладно. Човек, може ли да умре в съня си от глад? Аз с радост, смисъл, ако бях, аз чак да се радвам да умра така. Добре, я да видим кой е най-свеж и да го събудим. Ето тази жена, хайде да отидеш да сготвиш. Имам идея. Каква идея? Продай масата и столовете. Не ти трябват. Не, трябват. Няма къде да ядат иначе. Макар и да ядат един след друг, трябва да си ги имат тия неща. Тогава вкарай още живущи, за да изкарваш още пари. Ами, детето ще порасне. Ще се роди другото. Няма да порасне, не да са така. Я да видим тази дали ще го сготви като хората. Хай, чудесно, а така, бъркай. Трацимир ще стане ютубър с крънзъв като тебе и няма да споделя. Какво като? Аз не съм с крънза. Не, ти въобще не си го казвам. Просто не обичам да харча излишно. И да помагаш на други. А за последно си дал на бездомен човек или на някой просещ пари? Това го имаше на стори в инстаграма ми! Който ме следва в инстаграм може да потвърди. Има една баба на Витушка, където обикаля и казва: моля ви помогнете, моля ви помогнете. Следващия път като отидеш в София ще те заведа да й помогнеш малко. Ами добре. Може би предпоследния път, когато ходих в София, също дадох на една такава бабка, дето беше пред болница. По принцип никога не мога да бъда сигурен, че едно такова нещо ще бъде истинско и че реално ще похарчи парите за това. Обяснявам ти едно нещо и на всички вас деца слушайте. Ако е баба, която проси парите, значи и дайте, защото тя ще ги покарчи за хляб и за яране. Ако е мъж, какъвто и да е, какъвто и да ви изглежда, по принцип, единството, което,
прави е да се другира, да купи алкохол или цигара, едно от тия три неща. Да. Абе, въпреки, че и такива жени съм срещал. От това се разрева! Гладно е! Бате, представи си другирана баба пред супермаркет. Това ще бъде странно. Добре, нека направим нещо за ядене. Ето такова. Стига ги храни с този кашкавал, бе, аз щях да умра на кашкавал. Няма, о боже! Да сбягам вкъщи или да крада парите на хората, за хора си купувам нещо за ядене. Чай, правим първо ядене, после му сменяме памперса, че не, ще смърдиш цялата къща, мириздивка такава. Дали ще успя да го изям сам, без никой да ми помага? Нека видим. Първо, да ми сменят памперса, поне си имам такова. Слуги! Васе, тия слуги печелят повече от тебе, така че шут. Е, сега. И къде го плясна човек на хладилника? А, видя ли и как го туши? Да! Абе, жена ти нормална ли си? Да, няма да си намери приятел. А, мале, как го грабна? Сами кажи, че на земята пак ще го ядеш, я да видим. В леглото? О! Брат, този е гений! А, така. Ема ти пича, на мен не ми дава да ям в леглото, а на него му дават. И на мен не ми дават по принцип, това не означава, че не го правя. Не, не. В леглото последния път, когато ядох, беше сигурно преди няколко месеца и то защото адски много ме мързеше. А напоследък започнах да си позволявам и да ям на бюрото, което допреди не го правех. Да, аз не помня кога не съм ял на бюрото. Писа ми да гледам как децата едат кашкавал, Васе. Аз по принцип в реалния живот не обичам кашкавал. А да гледам как тя се мъчат и ядат кашкавал, па не, повръща ми се. А, сега пък се премести да яде на земята, защо? Иска да гледа какичката, как... а това е майка му. Иска да я гледа как играе на компютър. Тя си пише с любовниците, докато Владимир спи. Владимир е широко скроен, няма проблеми с това. Тази си плува с шапката. Окей. Да, това вече от както сме вкарали в къщата си плува с шапката, за първи път ли го виждаш? Май, да, не знам. Не съм обръщал сериозно внимание. Така, това се наяде, поне ще си прибере личинията, я да видим. Айде, майко, възпити си детето. А, така, правилно. Я да видим дали майката ще махне чинията. Така. Айде, маменце. Ага. Подмина я. Отиде да яде. Научи детето правилно, бе. Научи го правилно, бе. Мале, че си... Няма. Това дете няма да има обноски. Обноските виж какво прави това... човек, той твърква на 5 годинки! Окей, мисля, че е жена. Пълен то не пречи да имаш. О, мале, не, ужас! Чакай, на работа ли отива, я да видим? Да! Какво ли се прави, бе, брат? Айде, замина на работа без да отиде до туалетна. Защо са се събрали в туалетната? Какво правите тук? Защото това е най-уединеното място в къщата. О боже! Не, хладилника! Хладилника! Не, не бавай! О боже мой, развалиха го. Човек, това ако се запали ще гръмне! Бързо! Брат, стой. Просто го изключи от тока. Ей, сега ще кажа на Владко. Бързо, моето момче! Не може да стигне до там. Тази препречва пътя. Викни техник. Не, знаеш кой, дай на нея да го оправи, мисля, че ще е по-сръчно. Аз, примерно, не бих оправил ходилника и така, без да знам как. Мале, така. Я да видим. Временна жена поправя ходилника. Ооо, виж вътре какво сладко нещо има. Те ще стане светкавицата, брат. Това пак разнася миризми. Бащата какво прави? Мога да го уча да говори. Гледай са. Васе? Даже се преоблече, да. Ще имаш две деца с супер сили. Едното да мирише, толкова отвратително, че всички да припадат около него, другото да е супер бърз. Дано? Мечка. Мога да го проверя и какво точно ще стане като го проверя. Омага, не ми кажа, че ще провериш това, което да знам, че ще провериш. А, надявам се, не. Моля те поне да не сте отвън. Добре, бе, не те ли е срам за детето ти, де смърди, даже смъртта се вижда. Да седите отпреде. Това е радиоактивно, мете го в Чернобил. Брат, тия цял ден ще си говорят, бе.
Добре. О, пари, пари, пари. Да, още пари. Чакайте хора, това трябва да го изнесем отвън. Охо, това е поникнало. Супер. О, Какво беше? не! Човек, в тази къща всичко се разваля, честно. Аз ти казвам, това бебе е някакъв пълен урод. Той е демон. Носи само нещастие. Лети, лети, смърдящо бебе! Удри! Хвърли го в храста, бе. Хвърли го в храста. Айде, заряза го отвън. Чакай, тази се преумори от работа. Трябва и туалетна. Еми, Ех, айде! клетата тя, ех, О, още, клетата. още, още, виж! На тази се спи и е на работа, не знам кога. А, на работа е след 2 дни. Добре, значи 2 дни можеш да спиш, жена. Хубаво. Айде, отивай, мятай се в леглото. А сега другата, като се върне, ще ни донесе кинти, така че на това дете му е скучно и се нуждае от баня. Я мога да попитам какво е това? Нека го направим. Знаеш ли, че никога до сега детето ни не се е къпало, въпреки че се напикавало и наквало 1000 пъти? В момента разучава какво е това. Дали разбра? Не, никой не му показа. Окей, няма и да разбере. Искаш ли да вляза в стаята им и да пръдна там? Така. Хора, започваме тайна мисия. Влизаме в стаята. Още малко, още малко. Айде да видим дали някой ще забележи, че съм се накал. Не. Човек, то стана цялото в една, погледни го! И Да го краката гушни. му! Гушни го. Искам да го гушни Все едно няколко съм му пъти. извади от буклука. Мале, пусни го на детска градина да му се подиграват. Мога гушни го и Айде. аз. Не, не, Ти не, пли... ще му смени памперса. Не, защо не го гуши целия, бе? Ужас. И хвърли го Нека... на тая в леглата! И пак го подуши. Тази Човек. има някакъв фетиш да хвърля Да. памперс. Не, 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 не си лягай така! Няма никой да го изкъпе това Имам дете! идея, остави го да живее в нищета и мизерия, да видим до къде ще стигне. Брат, той ще живее живота на Маугли. В големия град обаче. Ще бъде Тарзан в Манхатън. Тази се прибра! 600 долара ми донесе, човек! Златна жена, брат! Чакай, Защо малко не е си прибрал? ядосана. Маре, вижте как ходи като бивол. Ужас! Защо си прави ядене като има на масата? Мале, само харчим пари Аз излишно. това на масата са огриски. Аз никога Нищо, не бях. би ги изяла. Тя би... Откъде знаеш, че би ги изяла? Не знам, предполагам. Тази ни изкарва по 38 на час, а другата Слушай, по слушай. 54. Окей, бягай да заребиш с някой. О, детето е будно най-накрая. Спящата смърдулка стана. Той не може да спи от смрад. Да. Тази жена наспа ли се? Да, наспа се. Нека стане малко. Не бе, остия да спи. И... Оставя да се почине. Абе, ще си почине. Искам да го изкъпя това нещо. Не го капи, остави Човек не ми моето окей. дава. Остави го! Трябва ми вана. Не може Не, в това. купивай! Абе, не го капивай! Добре, няма да го къпя. Остави го така, виж го какво е яко. Трацимир ще стане на... Не знам какво. Трацизан. Вземи тази тъпата дете седнала на масата, излез и намери приятел. Добре, айде. Той изобщо има ли хора на тази улица? Е, жена има някаква. Тама няма да ви правят деца. Айде да се запознаем с нея. Как се казваш? Тя е флирти! Касандра! Касхандра. О, Брат! мегатал, отвратителна. Дон! Лотарио ми звъни! Дон Лотарио. Я да вдигнем. Иска да се видим. Какво? Да се съглася? Брат, виж го на какво мяза това. Е... Ти били... Това... Абе, погледни Кърво... нея! Погледни нея! Давам, окей. Е, ужас. А, ето е добър. Червената блуза, мале. Чакай, ама това е той! Е. Не, той. Уа, Ето той. Владимир мира през него! Това Чакай беше малко! Чакай! обаче от Абе, брат! Дори не съм те поканил! Да направи да се плаща за басейна. Да, прав си. Тия си говорят още стресна се тази. Тия май ще се сбият, бе.
Я верно. Вери, виж, че много е досана. Слушай, слушай, имам идея. Направи я тази да е нещо като враг и се сплетели с нея с другите. Но тя двете да се мразят. Добре, да ще ти обидим, лицето. Да, между другото, то си я заобида. Човек, старахме на минус. Айде, избяга от нас. Бягай. Абе, да, не ми краде, да не ми краде от цветята тук. Не! Щупи го! Човек, щупи го! Кебаваш ли се? Не, ще я убия. Бой. Сега ще хвърля нещо, стой. Не можеш ли да забиеш, Шамар? Не знам. Но ми хареса как се седят една до друга и си говорят, а та да не набилакат през бузата. Чай са, гледай. Фляс! Какво беше това, бе? Не знам. Къде се досам? Ужас. Махай се от тука. Казва ми да напусне. А, не! Няма да ми риташ цветята, ей! Искам да видя още какво ще направи, дай не казвай да се маха. Аз вече и казах. What? Добре, я... Ще се оплача за сметките. Дано ми помогне за тях. Брат, той трябва да живее тук. В смисъл, премести едното, единия бурен малко по-назад, че така ме дразни да е празни. Знам, стой. Ето виж, оплаках му се за сметките и той се усмихна, явно има пари. То между другото е доста по-приличен от Владимир. Ай, Владимир си е приличен, бе. А, то нещо ми се обиди. Мога да го изложа за кариерата си, искаш ли? Да. Направи цялата ви връзка да е изградена на лъжа. Ужас! Хаштаг Ананди, хаштаг малката булка, хаштаг Джоптиш. Да му предложа роза! Kiss hands, направо го цувай вече. Айде. Абе, тази каква физиономия прави, виж? Айде, целуни му ръката! Я виж тази дали има други дрехи, защото тя са ужасни. Със сигурност има. Сложи това второто. Това? Айде. Сега ще се преоблечем пред него. Уау! Готов за среща! И се приспа! Така определено изглежда по-добре. Айде, цувайте си ръцете, докато не ви омръзне по ръцете и... не почете по друго. Ааа! Това се отръпна! Няма да се получи между тия. Мисля, че разбрах какво е станало. Какво? Били са заедно преди, тази му изневерила и сега са само в приятелски отношения. Не знам. Добре, обаче на нея и се спи много, така че аз просто отивам да си легна с нея. А това бебе... Абе, този защо си влезе у нас? А, бич! Чакай, ако не стане с тази, запознай го с богатата. Знаеш какво? Да накарам бебето да отиде до него. Талкото Стрейнджер! Хайде! Бебето ще си говори с непознат. Виж, приятелиха се, то смърди! Ама нищо, човек, цялото е в као. Брат, ритни бебето. Не мога да го контролирам все още. Виж, радват се. Френдли! А, френдли гудбай само. Този ще разплаче бебето, човек. Виждам сълзите в очите му. А, не, так, радва се. Тази коса е отвратителна. Да, знам, трябва да я отрежем. Шш, на тази се ходи до туалетна бързо! Да не се напикае на килима. Да не ти прави впечатление. Така, чакай, бързо вземи та богатата деда 50 нещо долара и го хвани тоя, бързо. Е, той си тръгна, чакай. Абе, хвани го, бе. Не ми позволява, изчезна. Мара, тази се спи. Чакай, нека се наспят и на сутринта ще продължим. Васе, тя само спът, нищо друго не правиш с тях. Това дете умря! А, събуди се. Няма проблеми, няма да умре, ако... Отивай бързо да спиш в леглото. Виж сега, толкова е нещастно, толкова ще му отвратително детството, че ще стане сериен убийц. Искам това да направим. Добре, съгласен съм. На тази се яде. Любимите ми герои са психопатите, така че искам това дете да е психопат. Еми с това име няма да се учуди, ако е психопат. В момента нито един от героите не е свеж, така че трябва да ги оставим да си починат. Много ми е чудно, защо Владо е крадец и носи най-малка печалба на всички.
Защото краде само близалки от момченца и момиченца малки. Никога. 98 долара ми донеси, човек, и на всичкото отгоре смърди на куче, виж го. То да не бил в някой... По-скоро е робил, да, в кофи. Не, букучийски камион се опитал да открадне самия камион, но не си получил. Не знам. Това нали се... О боже, дай да си изкъпя бързо, че е ужас. Това дете... Човек, ако детето не го изкъпям, скоро ще ни зарази с чума, сигурен съм. Не, дай бе, сте, искам да видя максималната отврат. И, ако трябва да го остави да умре, искам да видя какво ще стане. Така, майката пита детето какво иска и предполагам ще отвърне в гроба вече, не му се живее. Отчаяхме го, а иска блендер, главно е чакай, чакай. Нали ти направихме ядене? Абе този защо? Какво направи? Дай му, банята не виждаш ли, че мирише. Как че мирише банята? А, той мирише, не банята. А. Защо не ми дава да ям? Не, не, остана суши, с яденето. Суши. Храни детето само ако е в край на нужда преди да умре, в смисъл не му дава иначе храна. А, ето му, не, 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 то си остави от тук млякото. То е в тасало, не в тасало, а е развалено, в тасало, брат, в тасало мляко. Оп, взе си го, айде, пи. А, пи разваленото мляко, а така, а така. Искам следващото дете да е глезено и да отрасне в... обич такова, това да е игнорирано и да е мразено и да не получава нищо. О боже, горкото. Искам да видя това дали ще иска да убие другото. Защото аз лично бих. Тази готви, човек, това ядене го прави от 100 часа. То за коря. Май да. Греш се. Не, добре. Така, я да видим. Уууу, това изглежда вкусно. Не, сандвичи. Кой прави така сандвичи? На тази се ходи до туалетна. Абе нещо много бързо и се ходи до туалетна. Мале, отврати се от миризмата на бебето. Тази си мисли за гробищата. Представи си някой да е играл Sims, да излезе навън и да почне да кани хора да живеят у него. Това би било странно. Мале, мивката, защо имам... какво е това? Мухъл, смърт, да. Гняз, гнус. Чакай, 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 моля ти се почисти го. Ап, отиде натам, завъртя си и се върна. Мале, каква мизерия, човек, каква мизерия. Тънем в нищета и беднота. И тази смърди, бебето реве и смърди. Владимир, брат, си пипа косата, много му е на... Той добре си живе, останалите оба. На него много му пука, смисъл, той няма проблем да е в мизерия. Виж го това! Е, брат, аз го бих го ритмо. Ритни го, преби го, бъбрика! Ама, на него му стана лош от миризмата. Давай, давай, поливай, жено, поливай, браво, хубаво си сетила. Знаеш какво направо ще я накарам да ги събере? А, така, взимай за 10 долара. Взимай за още 10. Оу, кинтите в сака. А, така, моето момиче, събирай. Така се прави бизнес, хора. От бокуци. Ако можехме от детето да вземем някой лев, да му продадем бъбреците. Верно би го е правил. Мога му продаде решеното око. Виж! Ядат заедно! Абе, това нещо е много недоволно. Стига си ревал, де детенце, стига! А така, само сълзи да се вижда, това ме прави щастлив. Кефиме как баща му си яде до него и не му обръща внимание, човек. Това ще съм аз като баща. Не, няма безпоко. Аз съм добър баща. Въпросът е, че в момента искам да си излея гнева, искам това да изпия цялото горчиво развалено мляко. На тази какво е? Не е забавно. Не ме интересува, че не ти е забавно. И на тази ни е забавно. Не, не го гушка! И с новите дрехи, с официалните си! А така, тръшни го! Не си играй с него, не. Не, не го прави щастлив. Не, не си играй, сложи го да спи. Човек, сложи го да спи в 8 сутринта. Целуна го! Човек, бързо се изми и чакай! Отивай да си скъпеш!
Пращам го да се къпе. Не, той па си легна. Е, добре, като се разпиш. Ами хора, за жалост днес не купихме нищо, но поне спестихме $1000. Така че до следващия път ще сме ги направили повече и да се надявам, че този етаж най-накрая ще бъде затворен и няма да бъде така отворено. Надявам се епизода да ви хареса, ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по ни коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!